Долината на розите и тракийските царе. Аромат на рози. Нежна песен. Етерично масло с над 300 съставки. Розоберът превърнат в празник. Най-величествените гробници. Ще попитате къде е това място събрало всички тези чудеса. Това е Розовата долина. Всяка година в началото на месец юни легендите тук оживяват. Простира се между Карлово и Казанлък и е наречена на най-нежното цвете, намерило втора родина в България – розата. Това е цветето на красотата и любовта. Цвете, от което се добива масло, продаващо се от скъпо по-скъпо на световните пазари. Цвете, което е символът на България. Розовите цветове се берат рано сутрин, преди да се изпарила росата. Тогава от тях се добива най-голямо количество масло. Цветовете започват да се преработват веднага, за да не се изгуби аромата им. И като в приказките, те се превръщат в чудодейна течност – розово масло. Българите почитат розите от дълбока древност. Затова и празникът на розата, който празнуват всяка година в Долината на розите, е неповторим. Жени в пъстри сукмани и везани ризи започват деня с беритба, народни песни и танци. После веселбата се пренася в града, където се избира царица на розата. Тя трябва да е красива и нежна. Всичко прелива в всенародно шествие. Някои варят розово масло, а други просто се веселят. От Балканската долина, днес наречена Розова, има богата история далеч преди появата на маслодайната роза по тези земи. Траките, като едни от първите властници тук, оставят величествени гробници, които да разказват за тях. Голяма косматка, край град Шипка, е една от най-величествените тракийски гробници в България. Тук е погребан много богат тракийски цар, вероятно Сефт III. Гробницата се състои от три камери и коридор. В първото помещение е открит скелет на кон, във второто се намира мраморна врата с човешки изображения, а в третото – саркофаг с над 20 златни предмета. Златен венец с дъбови листа и жълъди, глава на богиня, железен меч с златни апликации и бронзова глава на брадат мъж с очи от полускъпоценни камъни. Именно тези съкровища показват какви изкусни майстори на изящното са били древните траки. Днес тези изумителни творения на древните майстори могат да се видят в различни български музеи. Не по-малко изумителна е казанлъшката гробница със своите уникални стенописи. Дромосът и погребалната камера са майсторски украсени с живопис, изобразяваща моменти от земния, военния и задгробния живот на тракийския вожд, положен в нея. Стенописът «Колелото на живота» е един от шедьоврите на тракийската живопис. Изключителното й значение е причина да е в списъка на ЮНЕСКО за световното културно наследство. Стъпиш ли веднъж в Розовата долина, никога не можеш да я забравиш. Със своя благоуханен аромат, богата история, традиционно българско гостоприемство и красиви легенди, тя оставя незабравим приятен спомен в сърцето на всеки, който я обикне.